По традиция, в началото на всяка календарна година правим изложба от фонда на галерията, която е свързана с годишнини на автори. Автори, които имат юбилей през тази календарна година. Това е един хубав повод за нас да извадим от нашите съкровищници творби, които по-рядко излизат оттам и да бъдат видяни от по-широк кръг любители и почитатели на изобразителното изкуство. А в изложбата са представени автори, родени през годините от 1904 до 1944, така един доста широк времеви обхват. Всъщност те са творили в по-дълъг период, но творбите, които представяме, са от 60-те, 70-те и 80-те години. Изложбата е много разнообразна, много наситена, но е основно от фонд живопис. Даже всичко, което представяме, е от нашите живописни фондове. Двама от девете автори, които представяме, са Васил Стоилов и Стоян Венев. Автори с едно много важно място в българското изобразително изкуство. Не случайно започвам с тях. Могат дори да бъдат наречени класици. Автори, с които се измерват много следващи поколения в нашето изобразително изкуство. За Стоян Венев можем да кажем, че е ученик на майстора, или поне той себе си така представя като автор, който е много повлиян от майстора и който всичко, което прави, се измерва с творчеството на големия наш художник Владимир Димитров майстора, въпреки че самия той е завършил в академията при едни много сериозни академични творци, като Стефан Иванов, Борис Митов, Гюдженов. Една много сериозна академична подготовка, но в последствие пък, нали, много интересно за него е, че той избира да се върне към корените си, да се върне към любимото си село, родно Скриняно, Кюстендилско, да изобразява своите съселени в най-различни хумористични ситуации, и то в един примитив, в един наивистичен стил. Сякаш тази цялата академична подготовка той е оставил на заден план, но което го прави пък особено неповторим и колоритен в нашето изобразително изкуство. Васил Стоилов също е автор с значимо присъствие. В нашата експозиция той е представен с два акварелни пейзажа. Васил Стоилов има голям набор от сюжети, които разработва в творчеството си, и можем да кажем, че е наследник на майстора в начина, по който идеализира българската майка и българската Мадона. Особено интересна е неговата акварелна техника, която той разработва още от най-ранни години. Акварела той смесва с свързвател, като ефектът в последствие е много наситен, достигаш до ефекта на темперната и на маслената живопис дори. И мисля, че доста интересно ще бъде за почитателите на изобразителното изкуство, които дойдат да разгледат изложбата и да видят, да си така припомнят интересната техника на Васил Стоилов. Тук около мен са картините на един друг художник, който с 30 години е по млад от Васил Стоилов и от Стоян Венев, за които до сега разказвах, Цвятко Дочев. И единствения от експозицията, който все още е жив, работи в Троянския Балкан, в една хубава планинска къща, в родното си село Троян. За него мога да кажа, че има много, нали, то става и ясно, но 60 години вече кариера на художник, много, много дългогодишен опит в това поле на изява. И в тези години той е пробвал най-разнообразни живописни техники и сюжети. Много разнообразен художник, през годините е носител на една много сериозна награда. Наградата на името на Владимир Димитров майстора, което мисля, че си заслужава да бъде отбелязано. Много активен автор. Нашата изложба е разположена в две от залите на галерията. В втора зала можем да видим още няколко автори, за които също мога да кажа няколко така насочващи думи, за да знаят зрителите какво виждат. Залата започва с произведения пейзажи на един специфичен художник, Дило Дилов се нарича, белградски възпитаник,
поради войната не успява да завърши там, довършва образованието си в Българската академия, но това, което той нас носи от Белград, е влиянието от силната импресионистична и постимпресионистична школа на нашата западна съседка. В този момент много силни автори, импресионисти се изявяват там и това остава за цял живот в неговото творчество, като можем смело да кажем, че той е един от най-изявените български импресионисти. Художници, играещи си с цвета и с светлината, с едно много леко, нежно присъствие. Интересното е, че един от пейзажите е на град Толбухин, нашия град, през 68 година. Така че нашите съграждани ще могат да видят един поглед малко отгоре на родния си град през 68 година. Остават ми да разкажа за още трима автори с буквата В. Велико Вълчев, един автор от нашия роден край, от Кардам, с академично образование, с доста сериозно присъствие в културния и обществения живот на нашия град. Роден през 44-та година, в активните си години той е преподавател в тогавашния учителски институт. Дългогодишен преподавател, старши преподавател, с множество участия в изложби и пленери, много активен художник. А за Васил Вичев, който е подреден на стената до творбата на Васил Вълев, също могат да се кажат интересни неща и да се види най-вече. Представен е с два портрета, един натюрморт и един пейзаж. Като един от портретите, интересно ще бъде на нашите съграждани да видят на млади години един от нашите поети, изявени, Сашо Серафимов. И остана да разкажа за професора, дългогодишният професор Васил Вълев, който е бил голям любимец на студентите си, където и да е преподавал, не само в Художествената академия, преподавал и във Варненския свободен университет, преподавал и в Академията Жул Паскин. Така че една много дългогодишна кариера и като преподавател, освен като живописец има той. Интересното за него е, че получава награда за прекрасните си акварели на името на Никола Маринов. Един от нашите най-добри акварелисти, така че той е получил заслужено признание за своите акварелни неща. Така като в цялата изложба присъстват и по-леки като живопис творби, по-нежни в този смисъл леки, не като качество, разбира се, по-нежни, по-ненатрапчиви, докато имаме и една много наситена живопис, като тази на Цвятко Дочев, като работите на Васил Вълев в много едни по-тъмни тонове, по-характерни за епохата. Разбира се, всеки от авторите се е влиял от изискванията на времето, но всеки е намерил начин за своето бягство от тогавашната политика, тогавашните изисквания, за да бъдеш включен в изложба. Намерил е начин по-своему да изрази личността си. И особено силно това личи в ранните творби на Петър Дочев, един от авторите в българската живопис, много силно свързани с индустриализацията, който казва, че иска времето да диша в творбите му, това е неговото желание, и действително успява, независимо времето какво носи, дали нещо хубаво или нещо не толкова добро, да не кажем лошо. Това са ранни негови творби, по-нататък той изчиства стила си и за тези, които знаят, че е бил дългогодишен художник на металургичния комбинат Кремиковци, това, което виждат в експозицията и биха видели в развитието му, ще бъде напълно обяснимо. Смятаме, че така, има какво да се види в изложбата, много е разнообразна, авторите са интересни. Има и такива, които са от нашия роден край, може би някои ги познават, някои са се срещали с тях, на някои са били учители. Така че заповядайте, надяваме се, че сме направили една хубава изложба, постарахме се и да започнем годината по подобаващ начин.